Сега ние продължаваме на пряката ни линия от Пловдив. Александър Секулов, писател, драматург, бив журналист, носител на тази годишната награда за литература Христо Геданов. Здравейте, господин Секулов, и честито за наградата. Добро утро, благодаря ви много за добрата дума. Ами, искам да ви попитам, тъй като вие бяхте и журналист, пишехте една много актуална ежедневна рубрика, имахте в вестник Марица на времето в Пловдив. Искам да ви попитам, стъпвайки на заглавието на вашата книга «Корабът на сирените», на къде тръгна корабът на сирените в България след изборите вчера? Ами, вижте, да бъда честен, аз никога не коментирам политика. Така че, позволете ми да и този път да не го направя. Прекалено ми е скучно, за да се занимавам с това. И все пак, ако трябва да направите една метафора на политиката в България днес, как би изглеждала тя? Ами вижте, политиката, както и съвременното изкуство, е подменено от пропаганда. Това е. И съвременното изкуство и политиката, т.е. си приличат по това? Абсолютно. Просто пропагандата зае огромно място в живота на хората и много хора с радост участват в нея, без дори да я съзнават. Но това изкривява действителността. А кой прави тази пропаганда и с каква цел? Ами всички. Всички. Просто няма не остана част от живота, в която пропагандата да не е проникнала и да не се опитва да дирижира процеси, хора, настроения, ценности. Това е пропаганда, правят абсолютно всички. За съжаление. Много ниска избирателна активност, но пък вашите салони са пълни в Пловдивския театър, защото правите заедно с Диана Добрева буквално чудеса. Ако трябва да дадете един съвет на политиците, на какво да заложат, за да им се пълнят урните? Значи, аз мисля, че казах в началото на разговора, че не коментирам политика и не давам. Затова казвам да стъпите на вашият опит в Пловдивския театър. Вижте, ние се занимаваме с изкуство. Аз от това разбирам. От политика не разбирам и не давам съвети. Вижте, за изкуство мога да кажа какво мисля, но за политика не. Бяхте отличен заради романа ви «Корабът на сирените». Получихте престижната награда Христо Геданов, където всъщност критиката за романа ви пише, че малко писатели могат да си позволят да правят всичко. Какво правите всъщност с този роман? Ами, вижте, опитвам се чрез специално за този роман става въпрос. Той е писан в настроение, в каквото писателя не изпада много често. В живота това е едно, да го нарека честно, лекомислено настроение, в което литературните норми особено не ти пречат и си способен да се шегуваш с тях и разбира се с себе си, с своя занаят. Според мен тази книга е колкото ирония към така съвременното изкуство, толкова и самоирония към самия мен. В романа ви сблъсквате два плавателни съда и на единият от тези плавателни съдове е снимачен екип, който снима порнофилм с двойнички на холивудски звезди. Живеем в такова копи-пейст на нещо оригинално ли? Ами вижте, така като го анонсирате, позволете ми все пак да вметна, че в романа няма нито една нецензурна дума, за да не си помислят хората, че това е ефтин трик за привличане на читателското любопитство. Ние живеем в оперетни революции, в метежи, естетически, социални, които са добре дирижирани и в никакъв случай те не са естествени. Общо взето живеем в пародия на нещо, което е наречено революция. Продаване се за революция, всъщност са общо взето дребни шмекири в класов, социален, геополитически и всякакъв смисъл. И как завършва този сблъсък? Ами вижте, аз силно вярвам, че човешкото е силно. Завършва с отчуждение, разбира се. Човек остава при себе си и пуска света да плава надалеч от него. Общо взето, самотата на човека е, може би, единствено възможният изход в днешния агресивен пропаганден свят. За това ли нарекохте романа контрареволюционен? Вижте сега, в романа непрекъснато има някакво
чувство за хумор, което понякога е единствено възможния лек да се преживее действителността. Така че, общо взето, аз се забавлявах много, но доколкото чувам и читателите се забавляват, което е, общо взето, добра съдба за една книга. А кажете ни, новия сезон на Пловдивския драматичен театър, какво ще видим? Да. Значи ние правим нещо много рядко. Мисля, че не е и правено в момента досега в Българския театър. Правим един спектакъл, който е по краткия роман на Александър Барико «Без кръв». И го правим в изключително тясно сътрудничество с театър от Северна Македония и колегите от Велес. И мога да ви кажа, че е прекрасен репетиционен период, в който ние с радост открием един друг и партньорството е просто великолепно. Ого, ще чакаме с нетърпение новият сезон, за да го гледаме. Да, постановчик е Диана Добрева, разбира се. Разбира се, да. Благодаря ви. Благодаря още веднъж честито. Поздрави на Пловдив, разбира се. Александър Благодаря, Секулов. Поздрави на вас. Благодаря. Александър Секулов беше това. Така приключва Добро утро, Европа. От мен и екипа, хубав и успешен ден. Информирайте се от Евронюс България. Ще се видим утре точно в 7.